Дървената пушка. С дървената пушка Зайо ще оплаша и на мечо утре ще му я покажа. Като ида с нея горе на Балкана, мога да убия хитрата Лисана. Пустата му пушка много точно стреля, ала аз не искам с нея да се целя. Горските животни аз защо да мъча? Да не стрелям с пушка, мама ми поръча.